Кандидат водещия Христо Миловски се опитва да впечатли шефовете на телевизия Кракра с видни гости. Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Кракра. Днес сме поканили за наши гости Славчо Тошев и неговата приятелка Вивиан в студиото Интимно. Интимно интервю с футболист по пернишка телевизия. Какъв по-подходящ дебют. Отиде рейтинга на море от любов. Кой е най-романтичното нещо, което сте правили един за друг? Доста романтични неща сме правили. Разкажете нещо интересно и пикантно. Нещо интересно. Много обичаме, когато сме изморени вкъщи, вечер да запалиме свещи, да отидем в джакузито, което е вкъщи и там релаксираме. Страхотно я, ама според мен не си канен. А смятате ли да живеете заедно? Ние вече живеем заедно. За семейни начала или? Той има време за такива неща. Сега сме си заедно постоянно и така. За деца мислили ли сте? Още е рано, но и за деца сме мислили. Говориме си много, да. Това е нещо хубаво. Добро продължение на една прекрасна любов. Да не ви е уроки! Вържете си червен конец и запушете ушите, защото идва въпросът с главно В. По какъв начин сегашната ти приятелка Славчо е по-различна от предишната ти приятелка Симона Първанова? Направо тъй съм, често ти казвам. На вниманието на телевизионните продуценти, телефонът на кандидат водещия Христо Миловски се пази в трезора на нашия офис. Наддаванията за неговия подпис започват от 3 милиона нагоре. 3 милиона първи път, 3 милиона втори път, 3 милиона трети път. продадено на госпожа Опра Уинфри от трета маса. С течение на времето нещата между мен и Вивиан станаха много сериозни. Това е момичето, което ме възпламенява, което ме кара да се чувствам добре. Да не ви е уроки! А как се справя Велислава в домакинството? Домакинството номер 1 е. Браво! Аз имам чувството, че много съм го разглезила. Ако един ден не му сготвя нещо, ма ти вече не ми готвиш, ама защо така? Искам нещо да ми направиш. Сега се борим и с чистенето. Като ви кажа да почисти, го прави, но никога не се сеща сама, но с течение на времето мисля, че се прави. Вече се карате кой да чисти. Хора, направо тичите към гражданското. Да се развеждат ли, бе? По-добре това да го оставим за теб. Всеки трябва да прави нещо. Аз ще готвя, ти ще чистиш. Мисля, че е по-добре. Както казват хората, ти ще готвиш, ще те оправиш, аз ще те обичам. Като ги гледам направо са създадени един за друг. Изглеждат така, сякаш само смъртта може да ги раздели. Само изглеждат. Ето ги скоро след това при Милен Цветков. Всичко любов ли е? И то голямо. Добре, ма вие сте разделени. А ти защо си с различно Много се кученце? обичат кучетата. Защото имам вече мъжко и женско. Така, виеш ли, Слав? Това ми е подарък от друго гадже. Хубава работа. А какво стана с... Ще се радвам да бъдем заедно и занапред и да прерасне нашата връзка в семейство, да имаме деца, а не само кучета, както до сега. Ясно е и какво остана. Останаха само кучетата.